Самбатър, има Чиши, има Нова Ивановка, има и Сирли, Дивитли, Бановка, Дилжилер, Чумлекюв, Купаран, Ламкане, курканин, коне, кукери, танци, песни, баница, кавърма. Неща, които българци ги обичат. Сме направили само две с моята приятелка Оля. Това голямо мероприятие на 300 души. Нека да празнуваме, с песни да лекуваме всяка болка и тъга. Празник всеки ден да е и да му се радваме, че живота да голямаме. Заговизни е празник, на който се извършват много стари български обичаи. И днес, в центъра на Одеса, благодарение на тези млади, красиви, чаровни българки, тези обичаи се спазват и се показват. Как сте, момичета? Много добре, добър ден на всички. Какво се случва тук с две думи? Загосни, заговяване, днес е голям празник. И както се казва, прошка взима, прошка давам. Нека всички ме простят, които съм го обидела. Надявам, че всички ви няма. Оля, прости ме! Аз знам, че някой да викаш, Таня, спри се! Не се спирайте, всичко е чудесно, атмосферата е огледна, нали? И има тук много българи, предполагам. Как мислите? Ама, мисля, че 90% са българи и 10 са тенти другари, които на края на вечера точно ще станат българи. Какво ни очаква сега? Хамкане, пашпалига, куркане, Добре, пашпалигата ще бъде по-късно. Когато Отиваме ще да се показваме хамкането. Хамкане. Хайде, отиваме. Заговизни или, ако бъдем по-точни, сирни заговизни е подвижен празник. Той се отбелязва в неделя, 7 седмици преди Великден. Този ден поставя началото на най-големия пост през годината – Великия. В българската народна традиция празникът е граница между зимата и пролетта, между лошото и доброто. След обедната празнична трапеза се извършва ритуала хамкане. Раньше в къщата имало куки. За тази кука връзват връвца. На тази връвца връзано варено яйце. Децата сядат на колени в едно крукче и без ръце, който первия хамни яйцето с устата. Ади, без ръци! Само, Оля, пускаме. По-сериозно, по-сериозно! Давай! Живете работа! Още един победител име, втори победител! След ритуала конецът се палял и възрастните гадаели по начина, по който гори каква ще е годината. Ако гори конецът бързо, много жито ще има през годината. Ако конецът тлеял, на лошо било. Чорупките от яйцата пък хвърляли при кокошките да снасят повече. Това, което виждате сега, бе точно и емоционално извършено не в България и не в някое българско село от Буджакския край, а в центъра на Одеса, сред Дюковската паркова зона. А събитието, както разбрахте, бе организирано от Татяна Чепразова и Олга Чербаджи. Кога ме питат откъде съм, аз така ще отговоря. Дет моми са най-красиви, а ергеница игриви. Сред мигдан хороси вие. Аз от сел съм Чиши. От манинг съм на сцената от 5 години, пее българско, съм солистка на ансамбля Слави. Бях в хора и от манинко това ми е в душата и в сърцето. Когато аз чувам тази музика, неважно какво ми е настроението, аз всичко ми заиграва, аз искам да ставам, да танцувам, да играя. Това ми тече в кръвта и в моите жили. Съм родом от село Нова Ивановка, когато се Арцизски район, сега е Болградски. Но отгато съм студентка, живея в Одеса. Последните 3 години ма нямаше в Украинта, живяхме в Испания и ето сега половин годин, като се върнахме. Аз се занимавам нещо в биот сфера, ама
все едно си пея, си танцувам, се занимавам с някакви такива различни неща, се видя TikTok за българско, показвам на хора, които в Украина, които не знаят, че в Украина живеят бесарабски българи. Много различни неща разказвам на българци, които живеят в България, как ние сме запазили това всичкото след 200 години, като сме дошли на тази земя в Бесарабия. Съм майка на 3 деца. След Новия год, къв празник, идат заговизни. Айде отпразнуваме заговизни. Викам с пашпалига. Тя вика Адзи. Викам Оля с коне. Тя казва Адзи. Казва Таня, аз твоите идеи ми харесвам много силно. Да отпразнуваме този празник, както го празнуват в нашите села. Аз за това време, колкото се глаших до празник, толкова много узнах интересности, как празнуват в една село, кой идат в това село, какъв обичай в другото село. И колкото можах, на колкото ми позволи мястото и ситуацията, пробвах тия всички обичаи ние тук да ги възпроизведем. Песни, баница, кавърма, различни неща, които българци ги обичат. Много различни вкусни ястия. Имаме хрустики, милина сладка. Кой го пече? Това е моята майка. А ти умееш ли правиш майка? Да, умеем, правим. Конечно, мама всичкото передаде всичките рецепти на нас. На мен, на моята дъщеря, която тоже е тук. И запровадим всичките традиции, тя тоже да знае. На празника се иска прошка. По традиция, по-младите посещават домовете на по-възрастните роднини и близки и искат прошка. Днес това се прави и между приятели и колеги. Прошката е символ на благородство и дълбок вътрешен мир. Съм родом от село Бановка. Много красиво село и много големи обичаи има в нашето село. По моята младост, аз дето го помня, в голям сняг, синкото време на коне с шини и сакатая и палия пашпалига, дето правят, и скачат за баели завешки, да нямаш такъв гостенен. И пият вино и дет хрустики прижатури по-нашему по-бановски, защото да не забравя. Голяма прошка искам от синките, които не плохо му направих или убаво му направих на синките голяма прошка. И у нас, я да ти покажа как прошка искат. Това у нас прошка синкото време от всякой начеваш от по-младите и изкарваш до старите хора. Да, пък едно време на старите хора се целуват ръка. Има ли такова при вас? Това на очень голямо уважение, като имаш до човека, като гивна трябва да му целуваш и ръка, можеш и двете ръце да му целуваш. Около сирни заговизни се играят кухарски игри. Облечени в страшни маски и колан с чанове, кукерите извършват редица обреди за берекет и прогонване на злите сили. Гостите на празника, кукерската група от село Бановка, показаха своя автентичен ритуал и разтърсиха Одеса с звуците на тъпан и звънци. Днес аз играя роль на кукера. Той е символичен за днешния празник – сирни заговизни. На този ден са събирали местните жители, са привличали в кукери да отвърлят злото, да оплашат всичкото плохото, каквото има около тях.
И днескашния ден аз съм привлечена в Кукер да се маха злото от нашата семья, от нашата страна, от нашия град. И ви желая добро, процветание, мир, очаквания мир на нашата любимата страна Украина. Наши мъжи пазят нашата граница. Ние сме вынуждени да ставаме кукери и все така да пазим нашите родини. Срещата се получи много топла и автентична. И с всяко следващо хоро, които весело се завъртаха на празничния Мегдан, благодарение на талантливите чешийски музиканти, настроението на гостите достигаше най-високата точка. А когато започна да се стъмва, бе запален красив огън, или както го наричат буджакските българи, пашпалига, и хората започнаха да се вият около него. Традицията гласи, че на заговизни се запалват огньове на най-високото място в селото или на Мегдана. Вярва се, че докъдето стига светлината на огъня, до там ще има плодородие. Отделно се пали слама и се прескача за здраве. И тогава бе извършен един много стар обичай. Много ме заинтересува традицията куркане. Га празнуват в Писерлии. Аз, когато бях още студентка, бях ходила с моите другари и тогава на първия път го видях това шоу, искам да кажа такова. И то ме впечатли, повече никъде не съм го видяла. Идеята на ритуала е да се хвърля на високо малки огньове, изричайки думите «Кур-кур, дядо, нати стрелата, дай ми момата». И който хвърлил най-нависоко, имал всички шансове да се ожени през тази година. Така на този ден са звучали и много любовни признания. Сигурно и в Одеса имаше много такива, но ние не научихме за тях. Затова пък разбрахме за емоциите и настроението на гостите, родени и израснали в различни китни български села, намиращи се в южната част на Україна. Аз се родих в Одеса, но аз съм чистокровен българин. В Одесі дуже мало можливості побачити ось таке, тому мені сьогодні дуже подобаються такі традиції. Дуже класно і весело. Дуже круто, коли людина знає про своє минуле та може дізнаватися ще більше. Хубаво помна Маслениця, за който този празник трябваше да даде при кума, при кръстник, да го почествам, да му донеса тоже подарки, пак той ще ми даде малко парички. Се наприказваме, си попяваме песни, които си потанцувахме и сенка скачаме при това огън. Това огън той али символизира, че всичко плохо трябва да изгори. Очень добре, очень хубаво мероприятие. И очень хубаво, че организаторите на този празник организоваха в основном България. Българите чтят своите традиции, събираме, се делим със своята култура и ги передаваме най-главната тази култура на нашите деца, като те дальше в другите поколения все те да ги передават. Аз съм от Одеса, майка ми от Девитлей. Този празник ми се понрави, беше много весело. Аз никой път не скачах през огън. Имам така възможност. Аз съм от Кубей, живея в Одесса уже 10 години. Днеска много светъл празник, много в Кубей също го празнуваме. Cada година ходим у бабини при гости, палим огън, скачаме. Днеска много атмосферен празник за българи, които не могат да отидат в този ден при дома, при семья, да се окунат пак в тази атмосфера. Но много светъл празник, много съм довольна, да тропнала хоро и едно друго. На всички хора пожелавам мир, добро, всички своите переживания да оставят тук в тази година, в тази зима, да прескачат през огън, да оставят всичкото лошо в тази кидиш, да живеят щастливо, мирно, много здраве!